Ако искаш да не си гледаш портфейла, пристани да си гледаш часовника. Извинете, господине, мога да ви задам един бърз въпрос. Слушаме, Имали ли сте бизнес преди или сега? Към момента имам. Добре, в коя сфера успях да развиете вашия бизнес? Строителство и по-специално строителни материали. Добре, страхотно. От колко години сте в тази сфера? 18-19. Да, са доста години. Добре, през тези 20 години, кой е най-важният урок, който сте научили за строителството? Постоянство. Важно е да сме постоянни, да не се откланяме от принципите си, да бъдем категорични в качеството, уважение към клиентите. Всякото ви казвам, строителство, ние сме един от производителите на бетон за град Варна и региона, т.е. предоставяме строителна суровина и там е много важно да предоставяш качество. Някои продукти може да минат и да заминат, тип храна, напитки или нещо друго, докато бетона на английски е concrete. Конкретно остава, то се вижда. Това е доста сериозна сфера. Коя е най-голямата трудност, която сте срещали през това време в строителството? Най-голямата трудност е да запазиш качеството, да си пазарен, т.е. защото всеки пита цената къде е, и да имаш добрия, здрав, отговорен екип, който да отстоява и той тия правила, които говорим. Добре, и последно, ако можете да дадете един съвет към младото поколение предприемачи, какъв би бил той? Работа, работа, работа.